Днес ще си поговорим за SQL вютата. Няма значение в коя релационна база данни или в някои от нерелационните също ги използват като обекти. Принципа и какво са те като обект е един и същ. Сега ще ви обясня що е то view, кога и защо бихме го използвали. И ще направим кратко демо с демонстрация как може да го създадем, как може да го променим, как може да го изтрием и прочее, за да може да придобиете възможно най-добра представа за това, що е то View в SQL светът. Ако това видео ви харесва, ако искате да станете част от нашата общност, да получавате нотификации за нови интересни видеа, кликнете на subscriber бутона, но не забравяйте да кликнете и на камбанката, за да бъдете уведомени за новите интересни видеа. Нека да започнем по същество. Що е то View? View е директният превод е изглед. Тоест някакъв SQL statement, някакво SQL query, което ние искаме да съхраним в базата като обект и просто казано да го наименоваме, да дадем име на нашото SQL query. В този ред на мисли зад вюто не стои някакъв физически storage, т.е. не се съхранява някъде в паметта на базата, а се записва, съхранява самото query и винаги, когато работим с view-то, реално винаги преизползваме това query, винаги изпълняваме query-то, което се връща като резултат на нашото view и в последствие ние можем да работим с това view по много сходен начин, както работим с нашите базички. Като под израза работим, имам предвид да го използваме в едно или друго query, да ни бъде основна част от ново query или да бъде част от друго query. Какво по-конкретно имам предвид? Речем, че сме в случая, в който искате да направите няколко репорта, една и съща е основната част, и винаги джойнваме 10 таблици едни и същи и в зависимост от репортите има много малка промяна. Дали ще бъде в where клаузата и в самото филтриране, дали ще бъде в някакъв допълнителен join и някоя допълнителна колонка, но в общи линии се въртим около основата. И определено прави смисъл тази основа да я добавим в View, съответно на тези 4, 5, 10 репорта, които ще създадем да се използва View-то и просто върху него да се кастомизира, т.е. да се промени спрямо репорта каквото е нужно, за да се показва верният репорт. Та, когато искаме да преизползваме SQL-ски код, за да не пишем едно и също нещо, едни и същи 15-20 реда, 10 или там колкото е голямо SQL query-то, вместо да го пишем хикс на брой пъти на хикс на брой места, ние просто го създаваме като view, именуваме го и преизползваме view-то, което е далеч по-малко писане на код, така да кажем, на скрипт. Друга много полезна причина, поради която бихме работили с View, от гледна точка на security, от гледна точка на това какви достъпи даваме, за да не дадем достъп до цяла таблица, примерно, а да дадем достъп само до определени редове от таблица, тогава определено би било полезно да не даваме на потребителя достъп до цялата таблица, а да създадем view, в което просто филтрираме нужните редове, които трябва да бъдат достъпни от потребителя и съответно, когато даваме достъп, да дадем достъп само единствено до view-то и по този начин, когато човека работи с view-то, той реално ще види резултата от него и само тези редове, които връща то. За да ме разберете по-добре, ще ви дам пример със следното. Да кажем, че Sales директора, който отговаря за Северозападна България, иска да види продажбите в Северозападна България, тогава няма да му дадем достъп до всички продажби в цялата фирма, защото би било, да кажем, некоректно и не трябва той да вижда продажбите в цяла България, а само на неговия си регион. А ще филтрираме, ще създадем view, ще филтрираме, ще дадем достъп само до тези, които го интересуват. В случая от Западна България.
Можем да четем в общи линии само от вютата. Много единични и редки са случаите, в които можем да правим и манипулации, като изтриване и добавяне на данни в Vue. Това в общи линии съм сигурен за тези от вас, които вече знаят нещо за Vue, че ще бъдат много изненадани, защото това са много редки и много единични случаи. Ако искате да ги коментираме, оставете коментар под видеото и може да направим отделно видео по тази тема. Зависи от вас, ако ви е интересно. Ако не, ще го оставим като загадка. В общи линии четем само от Vue. В него може да бъде query, което използва една или повече на брой таблици. Всичко, което можем да напишем в едно query, реално може да се сложи в Vue, т.е. агрегации, build-in функции, join-ове и каквото е нужно, за да си напишем нашето query, което искаме да преизползваме, или пък да създадем под формата на някакъв репорт и в последствие да се даде само на определен набор от хора достъп до този репорт. Сега, за да ме разберете по-добре, нека да минем и към демо частта, в която ще разгледам в малко повече детайли самия синтаксис и ще направим няколко примерчета. За целите на демото използвам си демо базичка. В случая ще работим с сценария, в който ние работим в 6-ти департамент, примерно. И искаме за 6-ти департамент да виждаме само информацията. Т.е. заявяваме достъп и ни се дава достъп до този select statement. Искаме да виждаме имена, заплати и телефони от нашия 6-ти департамент, тъй като на нас не ни е нужно друго да гледаме, няма и да ни дадат друго да видим, ще се изпишат само тези 3 колони и ще се филтрират само тези данни. С цел security ние ще виждаме само за 6-ти департамент, без да виждаме в 7, 8, 9 в останалите департаменти какви заплати се взимат и кой ги взима тези заплати, защото не би било коректно да знаем на останалите департаменти заплатите, да речем. Та сега този репорт от това query, с което трябва да работим ние, за да може да го достъпим безпроблемно и да ни се даде достъп само до това, нашият SQL гуру ще създаде view и ще даде достъп само до това view. Как ще го създаде това view? Командата за създаване на обекти в SQL е create. След това в общия случай пишем какво е името на обекта, в нашия случай е view и даваме име на това view. Такъв е синтаксисът. Нека да кажем, че това е... Айде да кажем, че сме от маркетинг департамента. Маркетинг репорт. Тук сега ще ви подскажа нещо, което не е задължително, но да кажем, че няма да е лоша практика и ще бъде голямо облегчение за вас. И то е да сложим най-отпред или най-отзад или само V, или View. Защо? Защото когато използваме и работим с View-тата, го правим на същия принцип, на който работим с таблици в SQL света. А както може да видите тук отляво, таблиците и View-тата са в две отделни секции. В случая аз работя с dbeaver като софтуер, който ми спомага, за да може да user-friendly и лесно да работя с много и различни видове базички. В вашия случай, каквото и да ползвате, навсякъде принципът е този. Имаме си отделна секция за таблици, отделна за вютата. И когато ние видим едно голямо query, в което се използва този репорт, и ако няма view отпред или отзад, за да разгадаем и да разпознаем, че това всъщност е view, този репорт, тогава ще отидем и ще търсим обекта и ще си мислим, че е табличка при табличките. Но няма да го намерим и много ще се озадачим и може да отнеме време няколко минути да се усетим, че може би вероятно всъщност ще бъде view и че трябва да го търсим тук. И че всъщност зад това име не стои таблица, а стои някакво SQL query, в което може да се правят join-ове, филтрации, да има събселекти, агрегации, функции и прочее и прочее. Т.е. да има една сериозна обработка на резултата, който виждаме. И за да може да видим какво всъщност се случва в този обект, ще е хубаво да си отворим скрипта и да видим какво стои зад него. Та, за да няма объркване и бързо и лесно да се ориентираме, че това е view, да
установим, че да се досетим, че вероятно от него може да имаме проблеми с перформанса, защото тук, ако query-то е голямо и има много джойнове, много агрегации и прочие, изпълнението би било далеч по-бавно от това просто да работим с дадена таблица. Е хубаво да разпознаваме вютата от останалите обекти. А това е един от начините. Просто в самото име да включим или само V, или view, като по този начин всички обекти, всички вюта, като ги маркираме по този начин, лесно и бързо ще се ориентираме в нашите query-та, къде използваме таблиците, къде използваме вюта. Сега сме вече готови да добавим този обект. Последно нещо като част от синтаксиса, което без да искахме, пропуснахме, трябва да имаме create, името на обекта view, като тип. След това точно какво е името на този обект, в случая Marketing Report View. След това имаме S и след S е SQL query, което искаме да наименоваме, да създадем като обект от тип View. И вуаля, готови сме. Как ще работим с това view, с този обект? Ето сега, ако дойдем тук, натиснем десен бутон на мишката, рефрешнем и ще го видим. Как ще работим с него? Ето го всъщност е тук. Просто ще напишем select звезда from това view. Какво прави тази команда? Показва ни всички колони от това view. Като винаги се използва винаги се изпълнява, на background това SQL query. Реално няма таблица, няма структура на таблица, която да е само с тези 3 колони и да съдържа тези 6 реда, а винаги когато го използваме в select statement, без значение дали в from клаузата или някъде в някои от джойновете, ако е по-голямо query, решаваме да джойнем view-то към останалите таблички. Всеки път, когато се стигне до този обект, се преизползва този SQL-ски код, се изпълнява този SQL-ски код и резултатът, който всъщност се съхранява в employee таблицата, ни го връща view-то като резултат на това query. Но физически данните се съдържат в employee табличката. То вече от тук можем да правим и филтрация, т.е. да добавим where клаузата, да покажем само определена колона от view-то, да правим агрегации, да джойнем друга таблица и прочее и прочее. Т.е. да използваме този резултат от това query по същия начин, както бихме третирали в select statement и работата с таблица. Представете си го като вложен select, всъщност все едно. Тук сме написали вложен select. Но за тези от вас, които не знаят какво е вложен select, не се колебайте, оставете коментар, че може да направим видео и за това, защо пък не. Как работим с view-то? Просто го използваме и третираме като табличка, въпреки че реално самото view не съхранява никъде физическа информация, а използва резултата от query-то, което живее в самото view, което като физически данни реално идват от друга таблица или таблици, защото тук спокойно можем да напишем и някои джойни, да добавиме съответно и колони от втора, трета, четвърта, пета таблица. Можем да напишем тук каквото си искаме като query след S. Това е основната структура и създаването на view-то. След S какво ще бъде query-то? Тук зависи изцяло от нас. Как изтриваме view, drop view и съответно името на view-то, което искаме да изтрием. И по този начин, вуаля, когато рефрешнем, вече не виждаме view-то тук. Вече е дропнато, вече е изтрито. Ще го създадем отново. Като рефрешнем, ето пак си се създаде, за да ви покажа как може пък да го променим. За да не го изтриваме и създаваме отново, има друг много по-лесен вариант да променим view-то и то е просто да напишем outer и съответно ако искаме тук да виждаме не само 6-я и 7 департамент, примерно, изписваме си новото query, каквото и да е то тук. И след като напишем командата outer view, името на view-то, което искаме да променим,
S и след S тук може пък да сложим каквото си искаме. Абсолютно коренно различно query от предишното и когато го променяме, то вече ще се преизползва то. В случая просто искаме да добавим още един департамент и вуаля, когато го извикаме самото view, вече ще видим тук не само 6 реда, а и хората от департамент 7. Ако имате някакви въпросчета, не се колебайте, оставете коментар под видеото. Ако ви е харесало видеото и сте научили нещо, било ви е полезно, не се колебайте, кликнете на лайк бутонът. И благодаря ви за гледането и ще се видим в следващото видео.